И здравейте YouTube, аз съм Бухтър и това е Adventure PvP. Вижте само колко съм се развил. Каквото левове ще направя един малък giveaway, ако ми дарите сабскрайбъри. Giveaway ще бъде на Pro Тройка, 16 лега, стаки 18 Gold Apple. Всички тия полшани, които са тук, от този чест и тия така се идвате. Тук тия 5 сета. Друго включа. Ще включа малко почна материали, малко обсидиан. Това е една малко тумбулка, сега може би ще поиграм малко PvP. Айде ходим малко да поиграм PvP за клипа. Изчакай. Така тия мъчове, дето се енчантвах, може би да умрем, не тука. Като умрем, се възвърнем пак. Поживи, поздрави. Разказвам. Да, ветеран съм. Кажете и на YouTube. Само да хайвайте. Само да изглежда така да хай в момента. Как да се махне от този смотран? Факшън. Няма да кажеш хай на YouTube, бе, не те срам, няма да кажеш хай на YouTube, бах ти приятеля си. Човек, не мога да се махна от този факшън. Да. Какво? Да, ветеран съм им кит ветеран, но Тумбър и Сартор, вместо PvP ми е ветеран. Чук. Сега съм пимен. Не. Това е спимен. Това е спимен. О, стринчка. Speed Potion. Speed. Strange. И... да, стринчка. Да си взем лечето. Голденката. Откъде скочим? Тук. Даме веднага по това на ютубъра. Си вземе личен търковче. Да, гледайте го. Да. Аз съм с продвойка. Той разбира се, че ме убил. Аз съм с продвойка. Ако смисля, че ме убил е печелил нищо, пич, аз бях с продвойка, че ме убил. Да, с продвойка докато бях. Това е тук ще умра. Като кучи, няма умре, защото това хора с ютубър. Мокит ветерани Айран Про двойка, ако ви не знаете. Неговия кит е фулка. Про двойка. Някаква нищо. Да. И сега ще покажа, ще направя само да двама ютубъри, едния доста събове. И аз като стана ютубър, затова ви казвам, ако ми дарите малко сабскрайбъри, ще направя огромна томбола. Тук ли си още, бе? Тук ли си, бе? Чао! Що, бе? Е така. Ново, ала? Напиши в там, където си търсиш скайп. Какво напиша? Напиши по-лепи едно. Това ми е новия скайп. Окей, бе. Ще го добавиш ли? Добре, сега ще добавих, чакай малко. Дори аз ще затворя. Що, бе? Трябва след малко да лягам. Мразата. След малко. Утре се чуваме.
Татъм. И така, абонирайте се за мен, дайте лайк на клипа и бай-бай!